Hello, my name is Maria. Казвам се Мария и съм от Индонезия. Следвам магистратура по зелена економика и устойчивост в университета в Бреша, Италия. В момента пиша своята магистърска теза относно субсидии за възобновяема енергия в Индонезия в рамките на стажа ми в за Земята по програма Еразъм Плюс. Вече 3 месеца живея в София. Движението за климатична справедливост за мен е обединение на хора, които желаят да се намалят негативните ефекти от климатичните промени. Това е особено важно, за да се помогне на хората, които най-малко са допринесли за климатичната криза, но страдат най-силно от нея. Участвам в климатичното движение от 19 годишна възраст. За първи път разбрах за него, когато се преместих в Русия, за да следвам екология. Тогава отидох на семинар относно измененията на климата, организиран от местната екологична организация. Като студент, изучаващ екология, се почувствах засрамена, че не знам почти нищо на тема климат. Заради това реших да се включа в множество екологични инициативи в моя град, включително на местната екологична организация, която е част от Приятели на Земята Русия. Участвах в много доброволчески дейности, като организиране на семинари по темите промени в климата и устойчивост, засаждане на гори и проект за управление на отпадъците в университета. Помагах и на активисти да реализират свои проекти като част от екологичното движение. Що се отнася до най-засегнатите от промяната на климата хора? Аз съм родена в Индонезия и съм участвала в проекти с хора от крайбрежната зона на родния ми град Джакарта. Столицата Джакарта потъва и за мен е изключително тъжно, че родният ми град е най-бързо потъващият град в света. Почти половината от града вече е под морското равнище. Най-лоша е ситуацията в северна Джакарта по време на прилива. За 10 години северна Джакарта е потънала с 2,5 метра, а в някои части продължава да потъва с до 25 см годишно. Тъй като повишаването на морското равнище влошава състоянието на района, много хора трябва да се преместят, а наводнения стават често по време на прилив. Правителството построи стена, за да предотврати наводненията в селището, но тя все още не работи както би трябвало. Наводненията в Джакарта се превръщат в ежегоден кошмар и затова правителството реши да премести столицата ни на остров Борнео. Наводненията в Джакарта се случват лесно, заради морските приливи или дъждовете. Тъй като сме в тропическа страна, падат много валежи, има много дни с валежи заради мусоните. В Джакарта са разположени множество правителствени сгради, както и икономически институции, и международни компании. Наводненията водят до затваряне на града и до лоши икономически резултати. Всичко това намалява перспективите за 10 милиона жители на столицата. Затова правителството реши да премести столицата на друг остров – Борнео, където живеят по-малко хора, но там се намират много недокоснати тропически гори. Освен, че проектът е скъп, той води до изсичане на тези гори за нуждите на столицата, а те абсорбират толкова много въглероден диоксид. Положителната страна на новата столица е, че се правят опити за изграждане на интелигентен град, който поставя екологичните аспекти на първо място. Например, транспортът трябва да бъде с електрически превозни средства и също така да бъде въведено рециклиране на отпадъците, което все още не е реалност в Джакарта. Според мен, младежките ни движения в Индонезия са доста активни. Например, имаме много движения, оглавявани от млади хора, като например климатични рейнджери, Extinction Rebellion, Петъци за бъдеще. Имаме и общност за климатичните стачки, която в момента се е разраснала силно. Имаме и движение за свободни от изкопаеми горива университети. Също така има и общности, използващи възобновяема енергия и борещи се за опазване на дъждовните гори и коралите. Аз бях сред организаторите на първата климатична стачка в Индонезия преди около 2 години, на която имаше около 4000 души. Спомням си, че имаше много млади хора, дори и деца.
so many young people, even like children. Mostly our mainstream. Като цяло в Индонезия, тези конференции не се следят от много хора, но младите, които се интересуват от екологичното движение, обикновено следят новините за него. Тази година Индонезия ще представлява срещата на G20 през ноември и нашето правителство положи много усилия за организирането му. Знам, че в рамките на срещата G20 ще бъде организирана дискусия за климата, посветена на споразуменията на G20 относно усилията за ограничаване на повишаването на средната глобална температура до 1,5 градуса по Целзий. Темите на срещата на G20 са идентични с тези на COP27. Енергетика, въглероден данък, както и ефектите от екстремните метеорологични явления, пожари, наводнения и горещи вълни. Те засягат много части на света. Като пример са безпрецедентните наводнения в Пакистан. Имам приятели, които ще посетят конференцията в Египет и ще бъдат част от гласа на глобалния юг тази година. Смятам, че участието на младите хора е толкова важно, защото ние ще живеем по-дълго от взимащите решения в конференцията и ще усетим най-тежките последици от климатичната криза. Затова нашият глас е валиден и е справедливо да бъде взет под внимание. Знам, че заедно с всеки КОП се организира и конференция на младежката КОИ, но мисля, че световните лидери почти не зачитат казаното там. Когато участвах в COP25 в Мадрид, като младежки активист от глобалния юг, се чувствах като гост, който посещава семинар. Срещнах се с представителя на моята страна и разговарях с него за по-малко от 5 минути, като тогава той единствено преразказа правителствената програма за смекчаване на последиците от измененията на климата. Надявам се, че взимащите решения ще се вслушват повече в науката, но също така и в гласа на младите. Отколкото да мислят кое е по-изгодно и от икономическа гледна точка, защото на една мъртва планета няма да има бизнес. Виждам много прилики по отношение на въглищата, тъй като и в Индонезия по-голямата част от енергията ни идва от въглищни електроцентрали и много местни общности са засегнати от замърсяването на въздуха, но също и от неправомерно отнемане на земите им. И Индонезия, и България имат проблем с управлението на отпадъците. По мое мнение, в Индонезия положението с отпадъците е по-лошо. Написах специална статия за вноса на отпадъци в Индонезия и в България, която ще излезе в сайта EcoHub. Що се отнася до солидарността в рамките на европейското климатично движение, знам, че Приятели на Земята Европа организира много събития за солидарност между каузите в различни региони и това е страхотно. Аз, например, организирах седмицата на действията за климата за мрежата Млади приятели на Земята Европа, където имахме солидарни действия в областта на устойчивото земеделие и движението за климатична справедливост. Събития като летни, климатични лагери или платформа, на която хората от различни страни могат да се срещнат и да споделят опита и историите си, биха могли да дадат представа за това какво се случва в различните страни и да засилят солидарността. Имаме голям ВЕИ потенциал, но според данни на Министерството на енергетиката и минералните ресурси в Индонезия към 2021 година са използвани едва 3% от него. Възобновяемата енергия представлява само 5% от настоящия енергиен микс. Около 3% идва от хидроенергията, 1% от геотермалната енергия и 1% от други източници, като слънчевата и вятърната енергия. В тезата си основно разглеждам възможността за субсидии за геотермална енергия.
В светлината на COP27 е важно да спомена, че в своя планиран, национално определен принос, Индонезия пое безусловен ангажимент да намали емисиите си до 2030 година с 25% под нивата на емисиите, които се очаква да бъдат достигнати при обичайни бизнес условия. С международна подкрепа това намаляване може да достигне до 42%, но това е условен ангажимент. В нашия енергиен микс все още преобладават изкопаемите горива, като най-голям е процентът на въглищата, а имаме толкова безплатни природни ресурси, с малко помощ възобновяемата енергия може да стане по-достъпна и евтина за обикновените хора. I'm super happy because my coworkers are really nice. Много съм щастлива тук. Колегите са много мили, има много събития, в които участвах. В София пиша дипломната си работа, но и написах две научно-популярни статии. Първата бе на Индонезийска младежка инициатива в областта на възобновяемата енергия, а втората за вноса на отпадъци в Индонезия и България. Помогнах и за укрепването и организирането на събития на младежката мрежа «Млади за земята». Занимавах се и с социалните мрежи. Станах фасилитатор на играта «Климатична фреска», като успяхме да направим изиграване с чудестранни студенти по програма «Еразъм». За бъдеще се надявам да продължа да бъда фасилитатор на играта и да водя обучението в Италия. Беше ми интересно и да науча за проблемите с енергията и замърсяването в България. Обичам и да организирам събития, защото когато учех за бакалавър, бях активен участник в много екологични движения. Така че стажът ми тук ми напомни за любимите ми занимания, докато учех. Надявам се в бъдеще да работя в екологична организация и да се занимавам с подобни неща, като през последните 3 месеца.